Искам да кажа, че нито един от пациентите не трябва да мисли, че е късно за започване на лечение. И също не искам пациентите, особено възрастните пациенти, да се чувстват забравени, защото особено с спинална мускулна атрофия тип 3, някои от тези пациенти са диагностицирани преди 20-30 години и те смятат, че вече е късно за започване на терапия или пък, че са толкова инвалидизирани, че няма да има ефект. Но всички клинични проучвания в последно време и публикувани в световната литература показват, че една голяма част от тези пациенти имат не само стабилизиране, но дори и подобрение, дори при напреднала инвалидизация. Така че има смисъл. Има смисъл всеки един пациент с поставена диагноза да ни се обади, да дойде при нас в експертния център, да оцениме функционалното му състояние и да преценим коя ще е най-подходящата терапия за него.